Имайте това сърце в вас, да се прощавате един на друг. Бъдете искрени с Бога. Бог не е на ваша страна, когато вие не прощавате. Бог не се радва. Тъжавате Божието сърце. Винаги имайте във вас сърце на простителност. И в най-трудните моменти прощавайте. Казва, ако брат той има нещо срещу тебе, ти иди. Не чакай той да идва. Той няма да дойде. Не чакай, тя ме нарани. Тя трябва да дойде да си вземе прошката. Не чакай. Не чакайте никога. Винаги си прощавайте един на друг. Носете се. Забравихме да носим. Ако някой е слаб, мислим, че е невярващ. Забравихме да носиме брата или сестрата. Все си искаме нашето, но Бог не харесва това нещо. Господ на тебе ти е простил целия грях. Ти на сестра ти или на брат ти не можеш да прощаваш. Заради сестра ти не искаш да идваш на църква или заради брат ти. Той ще е там. Аз ще излизам. Тогава в рая как ще живеете завинаги? Имайте сърце да си прощавате един на друг. Да си любите. Господ каза, дечица, не дейте казва да обичате само на думи, но и на дело. Да обичаш на дело, да прощаваш. Каза, как да простим, Господи? Ето как. Каза, както Бог ви е простил, така и вие си прощавайте. Ако ти е обидел някой, вземи леха и вземи му нозете. Целуни го, пригърни го. Защо трябва да живееш с омраза в сърцето ти?